тайната на успеха, ако имаме такъв, е, че на Балканите всички трябва да бъдем като пръстите на ръцете. Всеки пръст ни е важен. Няма значение кой и колко е голям. Трябва да сме заедно. Тогава и комисара Хан, и Европейската комисия, и европейските колеги ще кажат, тези хора не са барутен погреб, а са си с разума. И историята си история, има кой да я коментира. Ние хубаво от войните не сме видели. Всичко лошо в България се случи по времето на кризата в бивша Югославия. Тогава се създаде и контрабандата, и организираната престъпност, и всичко. Целият регион понесе огромни щети от тази война. Днеска всички стоиме на една маса и снощи, понеже много си говорихме по въпроса, тези теми ги оставяме назад. Имаме рядък шанс. Ние, защото най-хубавата българска поговорка е помогни си сам, ще ти помогне и Господ тогава. Европейския съюз ще ни разбере, Европейската комисия ще ни разбере, ако ние самите сме единни и дадем шанс да ни разбират. Европа си има достатъчно проблеми с Брекзита, достатъчно проблеми вътре в Съюза, за да си генерира още един проблем, ако ние ще им създаваме. Ние трябва да отиваме пред тях, мъдри, умни, с инфраструктура, магистрали, ЖП линии, коридорите 8, 10 и това, което имаме да правиме, и от опит знам, едновременно дигиталната инфраструктура, оптични кабели, всичко сега, когато се разкопава, когато се прави, бъдещето и дори и сега в IT сектора България е толкова напред, е благодарение на интернет, на скоростта, на бързината, на всичко, което Яна каза. Да го изграждаме едновременно, като копаеме, за да имаме след това целият регион, както Силвестър Сталон скоро беше казал, в България и на лов за вълци да отидеш, пак има интернет там. Това трябва да бъде целите Балкани. Не може да имаме роуминг с Македония 20-30 лева за минута разговор. Това е абсурд. Всичко това трябва да го изградиме сега. Комисията, комисарите, Световната банка, защото искам през вашите медии да се обърна към хората от региона. Политически вече почти сме си научили, да не съм прекален оптимист, но като си говориме с лидерите, виждате, почти сме си научили уроци. И знаеме, че това е пътя. Сега хората искат да видят втория етап. Като сте си научили урока, какво ние като полза имаме? И затова Световната банка, Европейската банка за социално развитие в февруари месец, Европейската инвестиционна банка ни дава днеска инструмент. Инструменти, както каза Томислав Дончев, хибриден. Една част от европейски фондове, една част от вътрешните бюджети, една част от заемни пари, които ще ни осигурят банките. Те ще ни осигурят и експертиза, те ще ни дадат и другото, което ни е важно. Паралелно с изграждането да направим отворени КПП-та, умни КПП-та, едно гише. А това чрез тол системите, които ще развием и на Балканите, ще даде възможност предварително, авансово да можем да харчиме пари за изграждането на дигиталната и другата инфраструктура. Така че имаме много работа. Аз съм много щастлив онзи ден след разговора си с колегата Себастиан Курц и все пак нека да направи правителство, но тогава имаме редкия шанс, въвличайки го от самото начало, от 1 януари в председателството, цялата година България и Австрия да работят заедно по един план и да няма прекъсване или различни приоритети на тема Западни Балкани. Защото дори и Западни Балкани термина на мен не ми харесва. Има едни Балкани. И тук нито без нашите приятели от Гърция, нито без Румъния, нито без България, които сме вече в Европейския съюз, разбира се, Словения, Харватия. Всички сме едно. И трябва сега да помогнем и за Албания, и за Косово, и за Черна гора, и за Сърбия е доста вече по-напред, да не пропусна някой Босна и Херцеговина. Не може да оставиме празни петна. Не може като тръгнем сега от София, Сърбия да не е в Европейския съюз, после Харватия, Словения, Австрия, Германия, всички в Европейския съюз. Тези празни петна не може да ги има. И зависи само от нас. Имаме редък шанс с мъдрост да убедиме колегите в Брюксел, че не носиме проблеми
а носиме просперитет. Най-красивия регион са Балканите, работливи хора, страхотна природа, ресурси, морета от Адриатика, от Егейско до Черно море, Дунава пресича болшинството държави. Рядък шанс, ако сме с ума си. Още веднъж благодаря, че сте тук. Благодаря на медиите. Продължаваме с втория панел. Тъй като колегата Вучич, сега все пак и Ана трябва вече да си влезе в премиерската роля, нали? Пък сме обещали в Белград да продължиме с румънския колега, с гръцкия колега Ципрас и Вучич. Това пък, което правиме по пристанищата Солун, Кавала, Александрополос, Бургас, Варна, Русе, Букурещ, Белград и Дунавската стратегия. Така че и западните, и по-западните, и източните Балкани, и южните да сме подготвени в този план за действие. Така че, още веднъж благодаря, че сте тук и сме заедно. И Черна гора.